Здравейте на всички за едно първо видео. Най-сетне си реших да си лансирам и смятам да ви покажа днес как да направим захвати за пердета даже не знам как се казва това. Добре, да почнем и вие сами ще видите за какво става дума. Значи, първото, което трябва да направим, е да си разграфим на картон захвата. Значи, аз използвах модел на моя оригинален захват за пердета, но можете да го направите и с пергел. Значи, размерите са 8 см радиус и 6 см радиус. Това ви дава 16 см захвата на 2 см дебелина. Така, разчертаваме го на картон и го изрязваме с нож. С ножица ще е много по-трудно, тъй като трябва да се реже дебел картон все пак, така че ви препоръчвам кутера, с който е много по-лесно да се направи кръглия контур. Така. За целта ще ви трябват все пак две заготовки, които да залепим една за друга, за да може да стане солиден захвата и да не се огъва, разбира се. Ето, две заготовки, които залепяме една за друга. И ни дава една такава дебелина. Извинявам се, все още не съм свикнала с камерата. Така че ще ми прощавате. Може би следващия път ще бъде по-добре. Така, вече съм си приготвила заготовката, готова за лепене. И ще започнем с навиването на конеца, който всъщност си е не конец, не знам как да го нарека, няма значение, канап, да кажем, но не и точно канап. Така, и започваме с навиването. Като следим да не остават бели пространства, разбира се. Другия вариант е да се залепат наобратно. Ето, с кафявото от външната страна, така няма да се вижда толкова много, ако остават пространства. Проблемът е, че гладката част на картона, който аз съм отрязала, се лепи по-трудно, отколкото кафявата част. Затова го залепих от към кафявата част. Но в зависимост от това какво лепило ще използвате, аз използвам обикновено бяло лепило латексово, което се използва в училищата, в детските градини, точно за ръчен труд. Абсолютно безвредно.
освен за хора, които са алергични към латекса, но това е вече друго нещо. И така навиваме до момента, в който това се получава. Всъщност, до момента, в който навием цялата заготовка и получим един хубав кръг, така, който ще украсяваме. За захвата, всъщност за средната част на захвата, която държи търбето, търсих какво да взема като пръчка. Не успях да намеря и всъщност се спрях на китайските багети за пръчици за хранене, които си купих в eBay съвсем не скъпо за 2,50 евро, доколкото се спомням 40 чифта. Така, значи същата тази багета по същия начин захващаме и я всъщност и я увиваме с канап, докато не получим този резултат. Така. И всъщност ето го полуготовия продукт, който ще украсяваме. Така, за украсата се спрях на нещо съвсем елементарно, което абсолютно всеки има в къщи. Така ще ви е много по-лесно, няма нищо за купуване, просто използвате подръчни материали. Ето. Значи това е всъщност остатък от бутилка от кола. Долната част на капачката, която всъщност се откъсва при отварянето на самата капачка. Показвам бутилката и тази част, която идва тук. Просто я изваждаме и ще я използваме за заготовка. Ще я облечем с тази прежда, така да се каже. Предполагам, че почти всеки има прежда, поне едно руло прежда. Вкъщи едно чиле, ако не, бабите имат със сигурност. И залепяме с малко течен с горещ силикон и започваме да навиваме около кръгчето, така да се каже. Всъщност този захват не изисква почти никакви средства, с изключение на труда и времето. За тези, които имат достатъчно търпение и достатъчно време, е перфектен. Просто нищо не ви се иска като
за купуване на материали. Ако нямате пистолет за силикон, може да използвате каквото и да е лепило. Аз даже не залепям канапа за захвата. Не е нужно според мене. Вече ваш си избора дали да го направите или не. Имайки предвид, че ако го залепите, ще ви е по-сложно да го движите после, за да го наместите. Но пък ако е добре сложено още от началото, няма да има нищо да се мести. Така. Ето го кръгчето, което получаваме. Облечено вече с вълната, което ще сложим тук. Следващото, което ще направим, е едно обикновено копче. Моето е дървено, лакирано. Вие може да вземете каквито и да е копчета, които ще ви отиват с цвета на вълната все пак, на конеца и с цвета, може би, на завесите ви. Аз ви препоръчвам кафяво, оранжево, жълто, зелено евентуално, да е в тон с канапа. После си е ваш избор. Значи ще прекараме един също така канапен конец, много по-тънък, през дупките на копчето. Просто за да дадем завършен край. Опитах без да прекарвам конец, но не ми хареса. Така че ще го направим по този начин и ще видим какво ще бъде. Залепвам съвсем лекичко канапа от другата страна, задната страна на копчето. Може и да не го правите, така иначе копчето ще се лепи после. И направила съм си предварително заготовките. И всъщност ето я моята малка идея. Така. И отдолу, евентуално, по желание, може да сложите по някакъв начин малко от ви захват за штори. И минавайте с лепилото, ужасно лошо може да се изгорите. Аз го направих преди няколко дни и направо си смъкнах кожата заедно с горещото лепило.
И вуаля! Не. Всъщност забравихме да залепим копчета. Ежинките от горещото лепило не са страшни. Могат да се изчистят после. Аз лично не ги понасям. Този път смятам, че приключих. Ето готовият резултат, който ще можете да се сложите на завесите. Благодаря, че бяхте с мен. Ако това видео ви е харесало, подписвайте се, оставяйте харесвания, коментари. Ще ми е много приятно да ги чета. Ако имате критики, моля, оставете ги също. Стига да са конструктивни, ще съм много доволна да ги взема под внимание. Ами това е всичко от мен за днес и до нови срещи. Чао!